Всичко за зодия Лъв, характеристики, амулети и ритуали. Лъвът – царят на зодиака. Ако си лъв или познаваш такъв, гледай до края. Основни характеристики на лъв. Лъвовете са управлявани от Слънцето и принадлежат към елемента огън. Те са харизматични, енергични и лоялни, но също така могат да бъдат горделиви и авторитарни. Плюсове – тут лидерски качества, оптимизъм, щедрост, креативност. Минуси – арогантност, импулсивност, себичност. Най-известните лъвове. Сред най-известните лъвове са Дженифър Лопес, Кайли Дженър, Мадона и Крис Хемсворт. Харизмата им ги прави родени звезди. Ритуал за защита от завист. Искаш да се предпазиш от негативна енергия? Лъвовете могат да направят този ритуал. Вземи бяла глина и оформи малко слънце. Остави го да изсъхне 3 дни. Отцвети го в златно. Носи го винаги с теб като амулет за защита. Най-силните амулети за лъв. Ето кои амулети носят късмет и баланс за лъвовете. Злато – символ на сила и увереност. Кехлибар привлича позитивна енергия. Цитрин носи жизненост и късмет. Тигрово око балансира емоциите. Слънчоглед символизира радост и приятелство. Лъвът и неговата таро карта. Лъвовете са свързани с картата Сила от Таро. Тя символизира вътрешна мощ, устойчивост и способност да се справят с всяко предизвикателство. Ако си лъв или познаваш такъв, напиши сет в коментарите. Не забравяй да запазиш това видео за по-късно.